Продължаваме с моите гости в студиото, психолозите Андрей Ганев и Даниел Троев, да търсим рецепта за щастие. Съгласни ли сте с това, което Силвия Пенчева каза в първото включване преди рекламите, че щастието е нещо много сложно, свързано с много условия? Ами то е сложно, но има няколко съставки, които са основни. Това е, например, качеството на нашите социални взаимоотношения. Какви взаимоотношения създаваме с близки, с по-далечни хора. Това изследванията показват, че е много важно и всъщност допринася за цялостното повишаване на щастието. Качеството на тези взаимоотношения. Също така, доколко изпитваме благодарност в нашето ежедневие, за живота, за малките неща. Това също, ако човек започне, например, да води дневник, един месец, всеки ден да записва по някои неща, за които е благодарен, това след това има отражение на неговото цялостно щастие, поне 6 месеца се задържа резултата, което е нещо доста малко. И даже в едно изследване казват, че по-добре човек не да си търси по-доходоносна работа, а да започне всъщност да прави тази благодарствена техника. Това би му спестило много повече усилия, а всъщност би допринесло за още толкова много развитие на щастието. Уважаеми зрители, вадете тетрадките и тефтерите и започвайте да си водите дневник. Няма нищо лошо в това. Но какво още? Казахте цяла торба с трикове. Да. Какви други? Ами, това, което Силвия каза, нали, наистина е така, но до кога ще чакаме, всъщност, което после тя продължи, че е всъщност въпрос на личен избор. До кога ще чакаме да грее слънце, да съм получил заплата вчера, да съм се нахранил, за да бъда щастлив. Нали? То сега трябва да се случи. И до някаква степен е въпрос да го решиме. Както да решим да се засмеем, може би, така и да решим да бъдем щастливи. Първо да разберем какво значи за мен да бъда щастлив. Това значи да се усмихвам или просто да имам приятели. Силвия засегна и един друг аспект на тази тема, че много хора са щастливи, когато са материално удовлетворени. Вървят ли двете неща ръка за ръка или е строго индивидуално това? Строго индивидуално е. Както казах, щастието е една празна дума. Нали, затова има толкова много хиляди елементи в него, защото за мен много съм щастлив, като имам 3 коли. Нали. За друг е много щастлив, като може да пътува. Трети е щастлив, че има семейство и деца. Но практиката показва, че колкото повече нашето щастие зависи от материалното, толкова по-временно и ранимо е то, защото какво става, когато някой ми отдраска колата? Вече не съм щастлив. Нали? Вече съм ядосан. Вече съм ядосан. Друго емоционално състояние. Вече сме много зависими от всякакви обстоятелства. Като спре да грее слънце, пак не съм щастлив или като не мога да пътувам. Така че по-добре да развиваме тези вътрешното ни разбиране за щастие и това как ние можем да имаме щастливо отношение към това, което се случва. Както и Дани каза, ако намирам дори в тази работа, на която съм в момента, за какво да съм благодарен и ако разбера какво имам в моето ежедневие вече, което ме прави щастлив, а не само да гледам на бъдеще нещо, което ще се случи да ме направи щастлив. Ти сега има неща, които ти се случват и си щастлив. Въпросът е да ги забележиш, както и Дани каза, да виждаш малките неща. Да се фокусираш върху тях, защото те са важните. Аз лично се изумих, когато чух за тази жена с 16-годишна депресия. Как може 16 години да си депресиран и нещастен? Имали ли сте в практиката си такива случаи? Звучи... Аз съм имал, предполагам, че той... Ами виж сега, това е нещо, което в един момент става стабилно, защото дори щастието или каквото да е усещане, то в един момент става нещо като рутина, като навик, като константа. Да. И от тук нататък зависи ние какво ще започнем да предприемаме като действие, за да разширим обхвата на емоционалните състояния, защото тогава външните събития не могат толкова да ни разклатят. Примерно, моето щастие е на 5 единици и каквото и толкова да ми се случва да спечеля от тотото, да получа хубава работа, то си остава там. Затова е важно човек отвътре да започне да прави неща. Тези малки работи, които говорихме, да сме благодарни, да се усмихваме, те всъщност в един момент все повече разширяват възможността за усещанията и колкото повече ги осъзнаваме, толкова повече неща в ежедневието намираме, за които още да се радваме и да бъдем щастливи. Е въпрос на фокуса, на къде ние, точно това, на къде ние насочваме вниманието си. Защото много често, като дойде човек и дойде при мен и каже, аз съм там депресиран, нещастен, зависи с каква дума го облече, и почнем да си говорим, се окаже, че има моменти в ежедневието, в които е щастлив, забравя, че има проблеми или прави неща, които го правят да е щастлив.
Но ако през останалото време мисля за проблема си, единствено само за него говоря, отглеждам си го, нали, реално времето на 16 години, то си е почти пълнолетен това проблем. Тогава му ставам подвластен на този Не само, проблем. че аз живея с него повече, отколкото живея с другото. Нали, за тази чаша, ако мисля по цял ден, аз 16 години само за нея ще мисля по цял ден и само за нея ще мога да говоря, без, нали, да е нещо страшно. Аз обаче предлагам да се върнем при Силвия, защото ми е любопитно хората, които отиват да практикуват йога на смеха, за какво си мислят. Разбрахме, че не е задължително да имате чувство на хумор, за да правите тези упражнения за смях. Дали обаче можем да се смеем, когато нещо в живота ни не е наред и да практикуваме йога на смеха? Връщаме се при Боби и Силвия, за да разберем. Боби. Марти, говорим си ние тук и се смеем, докато вие си говорите в студиото с Силвия, първият у нас квалифициран инструктор по йога на смеха. Чухме от студиото всъщност, няма как някой да ни отраска колата и ние да сме щастливи. Съгласна ли? Да. Освен ако не решим да се посмеем на тази ситуация и тогава всичко ще бъде наред. В крайна сметка всяка ситуация има и смешна страна, дето се вика почти всяка, нали? Да. Има ситуации, които са дребни и ни притесняват и тогава може да изберем да им се посмеем. Има други, в които е окей да не сме щастливи, тогава е окей. И както казахме по-рано, не само богатството е предпоставка за щастие. Дадохме пример с Бутан. Да се извиним на нашите зрители, че преместихме Бутан в предното ни включване цял континент от Азия в Африка. Така или иначе Бутан е бедна страна, но е щастлива. Бедна азиатска страна, но е щастлива, нали така? Точно така, да. Добре, ние обещахме малко по-рано, че ще покажем една демонстрация на зрителите по йога на смеха. Така че аз сега ще те следвам. Да. Оставя микрофона. Или? Да, може тук да го оставим, може би ще се кажа. Ще направим една такава кратка демонстрация, тъй като в йога на смеха има и дихателни упражнения и самия смях може да се разглежда като вид дихателна техника. Това, което е открила всъщност съпругата на този индиец, който е открил йога на смеха. Тя е учителка по йога и е намерила приликата между дихателните упражнения от йога и смеха като вид дишане. Това, което ще направим, ще се разсмеем като вид дишане. Добре, а сега ще те следвам. Ще поставим ръце на корема и първо ще вдишаме дълбоко и ще издишаме през устата, като една въздишка, при което усещаме как корема леко се прибира навътре. Марти, нейните гости в студиото може също да пробват, ако имат желание. Има и кой да ни напътства, Боби. Андрей също е инструктор по йога на смеха. Сега със звук издишваме. И сега на третия път вдишваме и издишваме, като много лекичко така се смеем. Странното е, че наистина ни става смешно. Нашият оператор Иван също се смее зад камерата, дори да не може да го видите. Чуваме, че и вие в студиото се смеете. Наистина смехът е заразителен. Ние преди малко изрепетирахме по време на рекламите и се разсмяхме. Сега пак се разсмяхме. Винаги ли така се получава този ефект? Винаги, когато искаш, да. Винаги, когато искаш. Ако не искаш, не, но ако искаш, да. Значи, вижте, пак да припомним упражнението много кратко. Вдишваме през носа, издишваме през устата два пъти, на третия път с глас и почваме да се смеем. Да. И то става заразно. Хубаво е, ако искаме да го правим това по няколко минути сутрин, защото това не зарежда целия ден и не променя цялата настройка за деня. И дори не е необходимо да използваме огледало, просто е така, докато седим на стола или в легнало положение в леглото, просто по няколко минутки, без никаква причина, просто вдишваме, издишваме с... Хайде пак да го направим. Хайде. Вдишваме. И още веднъж. И на третия път вдишваме. Смешно е, наистина. Боби, въпрос. Чуваме и в студиото, че се смеят Марти и нейните събеседници, нейните гости. Наслушаме те, Марти. Имала ли е, Силвия, някой неспасяем случай, човек, който не се поддава на никакви упражнения и не се смее? Интересно е това и на мен ми е любопитно. Имала ли си всъщност някога наистина такъв много фрапантен случай с човек, който е много сърдит, много сериозен, не се подава на нищо и упорито не иска да се смее и не почва да се смее въпреки посещенията тук при теб?
Има някои такива случаи на хора, които ги е довел някой, който е решил, че за тях това ще бъде много полезно. И обаче те самите нямат нужда от това и не го искат и съответно не се получава, защото представете си се едно някой да ви заведе на някакво място за танцуване и да ви каже, айде сега, давай, танцувай, забавлявай се, пък на него да не му е до това. Трябва да поискаш, ставаш, танцуваш. Нали? Кой може да те накара да станеш да танцуваш, ако не искаш? Не се получава. Имало е един-два. Всичко и до вътрешна нагласа, и до това да желаеш силно нещо. Точно това йога на смеха се опитва да ни покаже, че когато ние искаме да намерим нещо хубаво в живота, ние винаги можем да го направим. Ето има хора, които се събират да се смеят за здраве. Можем да отидем там да се посмеем. Това е. Ако не, избираме друго. И така. Искам да те попитам, лесно ли е човек да промени тотално живота си? Знам, че ти преди да започнеш да се занимаваш с йога на смеха, преди да пътуваш за Индия и да се срещнеш с основателят на това движение, си била програмист всъщност. Да, така. Не е лесно, в смисъл такъв, че отнема време и става постепенно. Когато нали, не те притиска живота с някакви трудни обстоятелства, но това е по-добрият вариант. Нали, по-добре е човек да го избере докато не му се случило нещо лошо, защото много хора се обръщат към здравословния начин на живот, след като им се случи някакво нещастие или се разболеят от нещо сериозно и тогава чак. Докато в йога на смеха ние затова обичаме да го казваме така, както си му е името йога на смеха, а не смехотерапия, защото не е задължително да си болен и да се терапевтираш от нещо, а може да го правиш като профилактика, за да останеш здрав, защото това е много по-ценно, отколкото след това да трябва да се лекуваш. Много ти благодаря. Сигурен съм, че сме били полезни на нашите зрители. Нека да отправим едно финално послание, да бъдем по-позитивни, да се усмихваме и да се смеем повече. Връщаме се в студиото при Марти, пък ние с Силвия оставаме тук да си се смеем. Благодаря за усмивките, Боби, и на Силвия. Разбрахте, че спокойно бихте могли всяка сутрин да практикувате това дихателно упражнение, което преди мъничко ви показахме, и че смеха спокойно може да се превърне в постоянна и задължителна част от вашия живот. Но ето, говорим си тук с Андрей и Даниел, че много хора не гледат с усмивка, дори и на малките неща. Защо се получава така и в практиката ви? Кои хора може би са най-нещастни, най-неудовлетворени от живота? Има различни случаи, но може би защо хората не започват да се усмихват. Има една така разпространена идея, че това е повърхностно мислене, позитивно мислене. А нещата, които ние говорим тук, са много по-дълбоки от това. Ние говорим за начини как човек да започне да си управлява физиологията, неврологията, как да си управлява емоциите на едно по-дълбоко ниво. И всъщност, когато човек разбере, че има такива възможности да достига до тези физиологични, неврологични процеси, да си управлява състоянията, тогава вече той все повече започва да прави тези неща като усмивки, като различни действия, и тогава и нещата започват да се променят в неговото ежедневие. Има една такава, всъщност, нали, ние тук говорим за полезно мислене. Не за позитивно, за полезно мислене. Ами то полезното е и позитивно много пъти. Да, в повече случаи. Всъщност има една всеобща заблуда, че колкото по-сериозен си, колкото по-така не се смееш на глупости, нали, в кавички глупости, защото кой казва кое е глупост, толкова по-стабилен човек си, нали, толкова по-добре се отнасяш към своите задължения. Всъщност е обратно. Колкото по-сериозен си, колкото повече не допускаш да се усмихнеш на най-простото нещо, например на едно цвете, всъщност толкова повече ставаш стагниран и няма на къде да мърдаш и се затваряш в една кутия. Хората, които вършат, аз поне, които съм виждал и са най-работоспособни, как да кажем, им се получават неща, това винаги са хора, които допускат да бъдат игриви, да бъдат деца на моменти, допускат щастието и да се усмихват и си казват защо и просто не се задълбават в тези дреболи. Ако аз реша да съм мега сериозен, защото аз съм сериозен човек, то сериозността убива. Всъщност. Вероятно, задълбаването в дреболиите е една от причините България за пореден път да е сред най-нещастните държави. Страната ни е почти на дъното и заема 129 място от общо 157 държави. Кои са щастливите и кои нещастните нации? Отговорът от Боби Петров е веднага след това и коментар. По-щастливи от българите се оказват почти всички, включително гражданите на Сенегал, Конго, Гана, Судан и Украйна. В класацията на най-щастливите нации те са непосредствено преди България, която заема незавидното 129-то място.
На Стария континент сме най-нещастни. За сравнение, съседна Румъния заема 71-во място, Косово и Турция 77 и 78, Сърбия 86-то място, Македония е на 95-та позиция, а Гърция на 99-та. Класацията на щастливите нации е съставена на базата на доклад на ООН. Той обхваща 157 държави и взима предвид категории като реален брутен вътрешен продукт на глава от населението, продължителност на живота в добро здраве, равнище на корупцията и социални свободи. Макар България да заема 129-то място сред 157-те държави, има и по-нещастни от нас. На последните места са Танзания, Либерия, Руанда, Афганистан и Сирия. А кои са отличниците? Най-щастливата държава в света е Дания. След нея в челната десетка са Швеция, Норвегия, Финландия, Исландия, Швейцария, Холандия, Канада и Австралия. Съединените американски щати са на 13-то място, Великобритания е на 23-то, а Франция на 32-ро място. След класацията се появиха и анализите. Според икономически експерти и психолози, когато държавната политика на дадена страна представя предимно цели като икономическо развитие, а пренебрегва култура, образование, здравеопазване, социални цели и дейности, свързани с опазването на околната среда, резултатите могат да бъдат отрицателни за човека и за неговото щастие. Нещо повече, могат да бъдат дори и опасни за оцеляването му. Веднага питам дали сте съгласни с тези заключения на анализаторите, които чухме, и не е ли парадоксално, че страни като Косово и Турция са по-щастливи от нас? Явно не е парадоксално. Има си причини за това. Да, но тук отново се показва, че е важна вътрешната настройка, не толкова обективните обстоятелства, колкото това вътре в главата ни какво се случва, защото със сигурност България не е както в момента е в Сирия или в другите страни в Африка, Танзания, но те поне бяха след нас. Да. Добре, имате ли някакви наблюдения, когато човек е депресиран, когато е нещастен в душата си, дали това му се отразява и физически? Винаги. Няма как просто. Тялото и психиката са едно. Няма една част, където тук е психиката и тя самата е зле, но тялото то процъфтява. Всичко се отразява винаги. Реално погледнато, вече за колкото години практика имам, смея да кажа, че дори мога като вляза някъде и виждам някой човек и знам, че на този човек не му е добре, по принцип. Притичате ли му се на помощ? Не, в смисъл, не поиска на помощ, никога не е добре. Не навлизате в неговия периметър, ако не ви е дал сигнал. Да, все пак. Има и друг повод. Има и друг повод да ви поканим в студиото. Преди време, доколкото разбирам, вие двамата разработихте нов метод за работа с потенциала на хората, който служи за преодоляване на трудностите в живота. Или предполагам, че работата ви в по-голямата си част върви в тази посока. Можете ли да ни разкриете малко повече за този метод? И как човек може да повярва в потенциала си? Това също е ключ към щастие. Значи този потенциал наистина го има всеки от нас и този метод, който разработваме, го правим с част от нашето сдружение Чудно и със своите колеги така предприемаме различни действия, как все повече да намираме начини да отключваме този потенциал в хората. И той наистина е там, защото в момента много научни изследвания показват, че нашите вътрешни способности да преживяваме различни емоции зависят до голяма степен от нас, а също така и, че когато пък променим нагласите си към случващото се, това оказва влияние върху начина, по който протичат събитията. Основното нещо е да работим с себе си. Много често ние прехвърляме вината към света. Този човек така не е... Да, нали, то така ми се случи. Този човек защо е така? Айде сега той да се промени, за да мога аз да съм щастлив. Ние в нашата работа всъщност основното и е в нашия метод, който, както каза, той не го разработваме само двамата, доста хора сме. Идеята е да върнем фокуса навътре. Аз да променя себе си или моето отношение, защото света, както ние го виждаме, е много огледало. И ако аз му се мръща, и той ми се мръщи. Най-базисният пример. Ако аз му се усмихвам, той ми се усмихва. Така че, когато нещо се появи пред нас и видим, че това е проблем, в кавички, защото за един проблем, за друг житейска ситуация, просто без никакви отношения към нея, как мога аз да променя това вътре в себе си? Какво отразява то? Какво съм проектирал към света, за да може той да ми отрази това? И почваме да мислим в тази посока. И всъщност дава голяма свобода това. И ако аз съм щастлив, и в света няма как, нали, щастливите хора, какво беше? Съдбата обича смелите, това го има и в поговорки.
Така че първото нещо е да се обърнем към себе си. Какво аз мога да променя? Мога ли да променя себе си или своята нагласа? Има проблеми и ситуации в живота, които не можем да ги избегнем сега. Примерно, да речем, ние сме в България. Това е. Дори да отидеш в чужбина, винаги си българин. Ето това е нещо, което не можеш да промениш. Но можеш да промениш своята нагласа към това. Има хора, които ги е срам, че са от нашата нация, други хора супер горди българи. Значи лична позиция. Добре, вие очертахте няколко практически съвета. Един от тях беше да си водим дневник в продължение на месец, в който да пишем хубавите неща, нещата, за които сме благодарни, какво още и така да завършим. Какво още? Йога нещо? На смеха. Разбрахме, че вие практикувате. Да, аз съм инструктор също. Смеха винаги помага. Той просто променя биохимията на мозъка за минути. Това сме го виждали вече 5 години, как се занимавам. Десетки групи в различен контекст. Работим 100%. Другото нещо, което смятам, че е важно и може да помогне, наистина да не се фиксираме върху сегашната трудност, да видим целият контекст на живота. Един вид да имаме, ако щеш, цели. И може би по някакъв начин да не се фиксираме толкова в материалното, да имаме малко по-висши идеали. Както стана дума, държавите, в които се инвестира в изкуство и култура, хората са по-щастливи, не само където се работи. Андрей, иска ми се накрая да ви помоля още веднъж да ни покажете упражнението на Силвия, за да го запомнят добре зрителите и да го правят в къщи. Ще можем ли? Да, но може би Дани да добави само да, нещо. разбира се. Рецепта за щастие в 3 стъпки. В нас и нека се обърнем към хората, защото когато имаме хубави връзки, когато преживяваме позитивни емоции, споделени усмивки, както направихме тук, това оказва много благотворно влияние върху всички области от живота ни. Ами хайде сега и на практика да го направим пак да се опитаме. Как беше? Кръстосваха ли се ръцете? Слагаме ги на корема, защото всъщност когато искреният смях идва от коремане. Той е така ха, знаете как. Има ли нещо общо с диафрагмата? Да, диафрагманото дишане. Всъщност това целим да изпълним корема с въздух един път. Въздишаме. Втори път дишаме. И на трети път просто вместо се разсмива. Действа, уважаеми зрители, определено действа. Запомнете това упражнение за смях. Много ви благодаря за гостуването, беше ми приятно. Андрей Ганев и Даниел Троев, психолози с тяхната рецепта за щастието и психология на щастието.